Здравейте и добре дошли в нашия току-що ново обзаведен и завършен апартамент зад хотел Радисън в идеален център. Това е антреето с портманто. Апартаментът се състои от 2 спални, кухня отделна, хубава, ще ви покажа. Това е холната част, като тук посредством тази врата се оформя втората спалня. Ето. Това е едната спалня. Важно е да се отбележи, че и двете спални гледат към вътрешен двор, така че са изключително тихи. Сменена чисто нова дограма с комарници. Така, стаите са доста големи. Това е другата спалня. Там имате гардероб. Има климатици. Ето, това е терасата. Хубава малка тераска към вътрешния двор. Мебелите са от масив. И разбира се, сега ще ви покажа кухнята, която е прекрасно завършена. Тук се намира кухнята, а точно до нея е банята. Тук също има още един гардероб. И това е прекрасната кухня с гранитен плод. Много хубава маса, много уютно е направена. Всичко е чисто ново. Ето виждате, има миялна машина, има котлони на газ, фурна, хладилник. Ето поглед от тук на кухнята. Ето го и хладилника. Тази стая гледа към улица Добруджа. Паркирането е свободно тук или кой където намери място. Ето, тук също има климатик в тази стая, има много светлина. Заповядайте на място. Ако локацията, както казах, зад хотел Радисън ви устройва, това е вашето жилище, то е изключително тихо, отдава се дългосрочно. Заповядайте на място да се убедите. До скоро!